Здравейте хора, добре дошли обратно в моя канал. В днешното видео реших да направя малък експеримент, тъй като брат ми изобщо не разбира от гримове. Тъй като той сега не е вкъщи, реших да му снимам няколко артикула, от които ще му спратя няколко снимки, да видим дали ще разбере кое за какво се използва. Но преди да започнем, ако искате такъв свичер и такава мишка, може да отидете в линка долу в описанието. И ако си харесате някой от нашите продукти, ще ви помоля да ми спратите снимки в Instagram или в някои от другите ми социални мрежи. Така, да започваме. Така, първо ще му пишам, ще го питам дали може всъщност да ми пише, дали е свободен. Така, питам го какво прави. Чакаме. Come on! Сино. Обичам хората, които веднага ми снимат. Да ми кажеш кое за какво се използва според теб. Така. Мисъл. Какви снимки? Гримове. Ока. Много мраз някой да ми пише ока. Давай. Да. Дали? Така. Така, пращам първото. Това всъщност е коректно. Come on. Син. Да, оф, той май пак не разбра. О, не, не, не. Не. Коректор ли? Вау! За тетрадка! Пращам следващото. Какво да бъде? Да, това. Сенки. Звучи. Следващо. Това се съмнявам да го да знае какво е. Сътрудник. Щупена ножица. Really?
Никаква ножица. Тя не е остра. Тя не е остра. Сигурна ли си? Аз да ли съм сигурна? Мен питаш? О, не, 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 не. Добре. Следващото. То всъщност, мисля, че си пише до някакъв степен, ако му изобщо видим. Край. Бял крем за лице. Не. Изобщо нищо не разбираш. Как може фондютена да е бял крем за лице или спирала? Кой не си личи? Опа. Крем фондютен. Крем да. Фондюта, не знам. Нямам идея. Добре. Следващото. Бум. Че са бижута. Нали казах, че това са гримове. Казах ли му, че са гримове това? Май да. Значи, добре, поне познай едно от 3-4, нали? Нещо такова. Прилича ми на кутия за дискове. Ами не. Какво да кажеш, че е това? Блъша, хайлайтър. Тампони! Даже сега ще го снимам. Горе ли е заобщо? Да.
да те прави черна през лятото. Не. Да, точно това е. Добре, следващото. Так. Това е коректор. Маркер за стени. Сериозно ли? Не, тук сигурно се шегува с мен. Това да ти прилича? Нещо. Не знам. Не. Със сигурност не. Не е маркер! Добре, не го виня, момче, все пак не знае. Но и сивачката за мигли. Ножица, счупена? Really? А какво е? Това е коректор. За лице. Къде ще е за хартия? Сега напиши ли се отказваш, ама добре. То това не е. Това пратих ли го? Не съм сигурна, това пратих ли го? Само искам да видя дали съм го пратила. Мисля, че не. Мисля, че не съм. Не съм го пратила това. Да се надяваме, че не съм. Да му пратя два пъти, не е много хубаво. Тефтерче. Тефтерче. Май се усети какво е. Касетка? Каква касетка? Найс. Ужас. Та така, хора, това беше днешното видео. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми. Също така, ако имате някакви идеи за видеа, може да ги оставите долу в коментарите. Това беше от мен, хора. Чао и до следващия път!